пусна ето този геймър, който най-новите беше изгоди, Благо Петров. Ще направим реклама на Благо Петров или Бул Петров. Има около ще ви кажа колко клипа има. Клиповете са му доста. 124 видеоклипа и има... Също има колко абоната има той. Има 122 абоната, 100% бяха 128 абоната. Справим до 15 дилди. Следно клиповете. Ето тук клиповете му Соди, много поредица. Clash Royale много кефи, защото играе Clash Royale. Тези, които играят Clash Royale са мои хора. А тези, които не играят Clash Royale са не са мои. Но пак ще са ми приятели. Има победителят от раздаването, ето от това раздаване, от 7 милиона в FIFA 15. Има 12 епизода, ето влог, един различен път и моята сутрин и информация и билети от Утая. Това искам да го покажа на рекламата. Плейлисти. Ето Clash Royale 15. Канали. Това са каналите за се абонира той. Аз не знам кой се планира. Канали аз съм Guiding Slime, Kalinkin, Vegetable Z, Breakdance, A1, Please Zacher, Banks, XXL, XXX, Nehan, Nikolai Petrov, Gaming Official, GNC Predator, Vena, Яни, Емил, Джоко Парляка, Знака и пък Босайде, Благо Петров за себе си и за другия канал на Shadowhead, No Thanks и може клипът да не е толкова тих. Информация не трябва да става. Значи, описание. Здравейте хора, аз съм Благой Петров и през свободното си време качваме видеа тук. Ще качвам на GTA 5, CSGO, Clash Royale и други игри. Блашко Петров 9 в Snapchat, Благо Петров в Facebook, Благо Петров в Instagram. Подробности за бизнес, запитвания, преглед на имейл адреса, държава в България, връзки в Facebook. Сродни канали DOD, Благо Петров, Вена, Джемси, The Clasher и това ще бъде всичко, надявам се канала да ви е харесал. Ако така, не забравяйте да се абонирате за неговия канал, да му харесате клиповете и само да ги коментирате, но най-вече да се сабскрайбвате за него. Това буде Джокс, се видим в следващия. Айде!